От лятото насам в община Антон се работи по няколко инфраструктурни проекта. Прави се основен ремонт и реконструкция на площадното пространство. Довършват се подмяна и на водопровод и асфалтиране на улици. Изграждат се корекции на реки. Ще започне ремонт на довеждащ водопровод и други. Кметът на общината Андрей Симов сподели повече за дългоочаквания ремонт на центъра. Администрацията, с която аз представлявам, и с помощта на всички колеги успяхме да привлечем различни финансирания на територията на общината, от държавата до европейските фондове и частни инвеститори на територията на Средногорието. Визирам тежката минна индустрия. Това е дългоочаквания ремонт, който сме коментирали няколко пъти, с финансиране от държавата на един център, на центъра на община Антон, който беше силно компрометиран през годините. В момента се сменя настилката, премахва се щампования бетон от площада и се изгражда с павета. Паветата са изключително здрави, които подлежат на ремонт и на всякакъв вид подмяна на подземна инфраструктура. Това е така по-надежна настилка, която позволява на инвеститорите в общината да могат да разполагат с различен вид дейности. Като се предвижда и цялостно преасфалтиране на площада с подмяна на нов шадраван и цялостно преоборудване на пейки, кошчета и всички нужни аксесуари за свободното ползване на съоръжението. Кметът Симов сподели пред Средногорие Медия за изграждането на две корекции на реки, както и за довършителните работи по подмяната на водопровод и асфалтирането на 14 улици, с което се завършва на 100% подмяната на водопровода в селото. Работи се по изцяло изграждане на нови две корекции в речните корита на река Конска и река Дълбок. Предстои откриване на строителна площадка до 2 седмици на последния вид воден цикъл. Последния воден цикъл, който включва 8 улици с изцяло нов водопровод, на което приключваме с 100% подменена водопроводна мрежа на общината. И освен на водните цикъли, които ще допринесат и ще затворят изцяло водопреносната мрежа на община Антон в нов вид, предстои и изграждането вече на надземната комуникация, която включва 14-те улици, които сме започнали да асфалтираме от 2 месеца насам. В момента са профилирани, подготвени с нови тротуари улиците и се започва полагането на асфалтовата настилка в рамките на близките 10 дни. Което смятам, че 14 улици на едно село и община като Антон ще личи доста така сериозно в инфраструктурен план. Симов изрази задоволство и от стартът на проект за изграждането на довеждащ водопровод, който ще се финансира със средства от Министерство на регионалното развитие и благоустройството. Тази седмица подписваме споразумение с МРРБ, което беше дълго очаквано от всички общини в България, с 50% финансиране до декември месец за 50% подмяна на довеждащия ни водопровод, като очакваме подмяната да продължи и следващата година, тъй като знаете, че идват тежки зимни месеци. Държавата решила да финансира 50% от проектите на общините, разбираемо защо. Надявам се, че следващата година ще бъде така добро, надявам се, вече постоянно правителство. Не, че не работиме добре с временните, но така смятам, че общините ще са по-сигурни и по-стабилни в постоянно правителство. Така че работа има, стига да им се работи на кметовете. Ние сме, вярвам, че сме добрия пример за Средногорието, че така имаме доста активни дейности в общината. Припомняме, че преди дни Министерски съвет одобри нов списък на инвестиционни проекти на общините за целево финансиране. Общини от Средногорието ще получат общо 9,7 милиона лева от отпуснатите над 400 милиона лева за цялата страна. Община Антон следва да получи над 300 хиляди лева за реконструкция на довеждащ водопровод.